Доведох ти човек, когото много обичаш. Иска да ти пожелая скорошно оздравяване. Славей! След малко ще те освободят, така каза шефа. Ами, да. Да, не се ли зарадва? Аз обаче така се зарадвах, Бог ми е свидетел. Минало за минало. Дано не се случва повече. Амин. Амин. Ела. Ела насам. Не си сам. Бъди спокоен. Всички сме отвън, заедно с племенниците. Ти само излез. Много бихме искали да те прегърнем. Какво ще кажеш? Да, разбира се. В такъв случай, моля да ме извините. Ще се видим отвън. Чакам те. Хайде. Имаш ли други заповеди? Не дей така. Нямаме друга молба, батко Доран. Да си жив и здрав. Благодаря. Ти също. Началник! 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 Да, байко? Искаш ли да кажеш нещо? Аз я убих. Аз убих дъщеря си. Добре? Признавам си.